Мръсен Андър 3 в 78 епизод на Four Bars. Влади Мъни. Вай, обичам бита ти е гъвкат вокала. Това е мръсен Андър, мършо за тя големия залък. Строго по плана, далеч от комерциала. Що съдържаш кът пунана? Пунана-на-на. Моята четворка. Години си напред, дори с години ти почивка. Събирай рапарите, ще правим оперативка. Бъсък се знаеш, няма лабави братишка. Нраво е вълче, ти си кучи на каишка. Аз съм първо в тотален шок от визията на Влади Мъни. С това започвам, просто защото аз го помня и знам неговата визия по един начин. Тук изведнъж това е някой друг човек. Просто е скандално. Тая четворка, първо, може би ми отне около половин час. Много пъти слушах песента, докато съм сигурна, че това е моята четворка. Грабна ме още от първия бар. Даже смело мога да кажа, че първия бар най-много ме грабна от цялата четворка. Аз се кефя на такива малко извън humble стейтменти, нали, от сорта на това, че сега той каза, че е по-напред дори в годините почивка. Първо е яко да го мислиш за себе си. Второ, когато действително е така, това са едни такива качества, които са exceptional, да го кажем. Като, нали, вече след това втория му бар е малко по-такова. Все едно аз съм тук шефа и събирай рапърите. Мисля, наистина много яка лирика. Третия бар има нещо, което Чаво забеляза. Реално то очевидно, в смисъл със сигурност е така. Защото той казва, Нрава е Вълчи, а пък в Инстаграм неговия никнейм е Вълчи Нрав. Не знам дали го ползва още. Ако това е замисъла, със сигурност защото той продължава да говори за себе си. Отново един big up. И стигаме до четвъртия бар, който да кажем, че като завършък на самата четворка е окей, но аз лично пак ще повторя, че е моя фаворит. Дори за само един бар. Реално правим Four Bars, не One Bar. Но първия бар на тази четворка за мен е шефски в цялата картинка. За самата песен след малко имам какво да кажа. Това е моята четворка. Майче познавам тия шматки, знам номерата. Думите им ни тежи, не въжат. Къде са делата? Бачка апарата, бачкам за парата, здраво. Хващам и краката, здраве са бедрата, браво. Това е влизането, реално, опенинга на песента. И мене ме хваща най-много. Бачка апарата, бачкам за парата, здраво. Това е наблягане на това, че той е легализиран, нали, доколкото знам. Се занимава с нещо си негово, странично от рапа. Дано съм прав, като го казвам това. Става въпрос, че набляга на това, че трябва да се работи здраво, в легални схеми и че се получават нещата и така. Мен ме кефи този майндсет и това е правилно. Завършъка с последния бар е странен за първите три. Мисля, не свързане. Казва, че си подбира жените дали тренират. В моята глава това значи. И не пасва на другите три, но понеже предните три ме хванаха супер много, затова избрах тази четворка. Искам да говоря повече за легализирането и улицата, но това ще продължи в общия ни разговор с Боряна. Имаме да лекуваме честта на Боряна сега. След кратък ресърч осъзнахме, че Влади Мъни има друг Инстаграм. Зъб. То си го пише в YouTube. Въпреки всичко, това с Вълчи Нрав е брутално. Да. Смисъл. Няма никакъв монтаж на видеята, както виждам. Дали всички гафове оставяме. Добре. Сега, бъсъка са няма слабо. Знаем, братишка. Действително забравих какво исках да кажа за този бар, но просто искам да отбележа, че е там, че го има, че е в моята четворка, която съм си избрала и че е доста на място измежду останалата част от текста в тази четворка, особено след оперативките, които той свиква. Репрезент. И вика всички рапъри, да. То реално като се замислиш колко много рапъри има от Бургас. Просто... Да. А той не се спира само за Бургас. Именно, да. Понеже обсъждахме последно между нас и зад кадър клипа, да. Ще вметна, че е правен от Мартин Генчев. Супер андерграунд. Залата, улицата, някаква къща отзад. Свързано е доста с песента. Репрезентира правилно. Оттам нататък имаме бит, микс и мастър на K.Язов в Инстаграм. Бита, между другото, освен че е андерграунд много. И е руски. Скипваме, че е абсолютно еднотипен, който му позволява да си прави цялото редене, защото цялата песен е просто едно редене, няма припеви, няма никакви други елементи, мотиви, каквото сетиш. Така е, за такъв тип проект. Ма са направили наченка на припев, в аутрото са повторили. Има един мотив, нали, това лекия вокал в бита, който така придава вайба. Обаче аз искам да свържа два бара, дето съвсем нямат общо. Едното е там работи апарата и работя аз за апарата, не е точно така, но това е концепцията. И после имаш дали си готов да вземеш пратка в мрака и да ти треперат краката. Това е едното е тотално улично, поне аз в моите разбирания, нелегалните неща.
А той започна с това, че апарата работи. Дали толкова се говори за фискално устройство или просто че се трупат, аз съм се забъркал, че говорим за касов апарат. Връзката между двата бара, иска да те питам дали имаш преди, че има контраст между това, че е легално и после е нелегално. Да. Okay. И той, според мен, вече е легален. Нали, сега да дам малко контекст, какво стана. По-рано Чао ми казва: "О, Влади Мани има нова песен." Аз в смисъл, пълна изненада. И трябваше да чуем, да видим за какво става въпрос, ще я правим ли, няма ли да я прави. Изведнъж аз виждам клипа и съм: "Как това е Влади Мани?" И аз първият път, като я чух. Това нещо, което ми беше в главата през цялото време и много държах да кажа в нашата дискусия, е отново за скила, който виждаме в тази песен. Хората, които са запознати с това, го прави той, знаят, че той overall е скилнат. Просто без значение дали прави паузи, дали след почивката пак е години по-напред. Действително и тук наистина има много скил. Дори да не гледаме, нали, това, което ние по принцип правим, да анализираме самата лирика, най-малкото от към рими е много силно всичко. Има моменти, в които набляга на едни сирички, на други сирички, изпипане много текста. И ме кефи, че се бунтува срещу комерса. Да. Трябва да има такава музика, аз се кефа. Има хора, които я слушат. Нека да бъде правен още. Иначе беше май на ръба да гръмне. Да, и с ACBG, това да сме си говорили с теб. Да, абсолютно. Имат тотални неща. По много странен начин спряха. Да, това са всички те така яко скилнати хора, супер креативни, дето правят толкова готини неща. Има едно underground общество. И това общество, за жалост, е много малко. В смисъл, ти можеш да гръмнеш в андерграунда, да те слушат тия хора, всичките да ти се кефят, но това по никой начин. Има хора в България, могат да изброявам супер много, които ще са абсолютно удовлетворени с факта, че само хората от андерграунд обществото ги слушат и ще продължат да си го правят. Така. Ма не дори за правене на пари е достатъчно, защото има примери. В смисъл, Жлъчи Солко открил са андерграунд тежко, монетизират по правилен начин и реално интерактват с феновете си. Има как да имаш фенбаза и да ти е добре. В един прекрасен даден момент, в края на деня, нещо трябва да те храни. Да, бе, факт. И ако ти не искаш да се продаваш на комерса, на чалгата, на каквото и да е друго, просто ще си намериш друг извор на средства. И евентуално ще продължиш да правиш музика или няма да продължиш, или просто няма да бъдеш този вид изпълнител. И проблема е, че тук не се слуша рап масово, това е. Да, но оттам идва всичко. Ако имахме пазар, мислиш, че тия всичките талантливи хора щяха да седат така. Така че гледайте Форбар, си слушайте рап. Това бунт срещу системата, който говорихме в миналия епизод. Трябва да го има. Много малко хора го правят. Това е, че бунта срещу системата. Колко човека според тебе се бунтуват? Говорим сега за рапърите. Или за хората. Overall няма това е. Тук в случай е, че колкото и да се бунтуват хората, чао културата няма да умре, за съжаление. Така е. Мога да си говорим до утре. Това беше 78 епизод на 4Bars. И ще ви помолим да се абонирате за нашия скромен, но съдържателен канал, да ни лайквате, да ни давате нови предложения за следващи епизоди, тъй като дори днешния епизод е по предложение на един от вас. И се виждаме другата седмица.